Казвам се Милка Герасимова. Искам да разкажа случая преди 4 години с моята майка. Наложи се операция на черния дроб и жлъчката. Диагнозата беше рак на черния дроб. Операцията беше извършена в Медицинска академия от доцент Димитрова, сега професор. Всичко мина с доста осложнения, но когато се наложи и професорката заговори за химиотерапия, майка ми беше категорично против. И така си тръгнахме оттам, без да се съгласяваме да я водя на химиотерапия. Тогава започнаха моя страх и притеснение какво да направя. И случайно попаднах на информация за госпожа Рубин. С хиляди уговорки майка ми беше доста отчаяна и не искаше да ходи никъде. Обаче заведах я при госпожа Рубин, започна процедури. До ден днешен, вече 4 години, майка ми е жива и здрава. Химиотерапия не сме провеждали. Процедурите на госпожа Рубин ми помогнаха. В момента майка ми си е на село, върши си къщната и някоя селскостопанска работа. Слава Богу, няма проблеми. Дори след всичко това, майка ми беше пенсионерка, в момента на 60 години, но явила се за категория с епикризата, че е претърпяла раково заболяване, беше премахнат повече от половината черен дроб. И след 1 година ползване на първа категория, лекарите казаха, че била добре и няма нужда от категория. Така че благодаря на госпожа Рубин. За мен тя си остана една приятелка. В момента при някои съмнения за моето здраве винаги търся помощта й. Какво друго да ви кажа? Благодаря.